Здравейте, зрители на CV51. До мен днес е Бейби Мирелка или по-скоро Мирела Лилова, която качва клипове в YouTube. Здравейте хора, аз съм Крис. Аз съм Крис Макаров, занимавам се с актьорство. Ще да започнеш да снимаш клипове, вдъхнови ли се от някого? Да, като цяло всичко започна от това, че когато бях в Гърция имах един доста кофти период, търсих нещо, което да ме накара да се почувствам по-добре, нещо с което да се занимавам, някакво хоби. И общо така започна всичко. Потърсих други български блогъри, които се занимават с това, вдъхнових се от тях и реших след година опити и това, че изтривах първия си клип постоянно и го качвах и го изтривах и го качвах, накрая след една година реших просто да го кача и да започна. А на колко години качи първия си клип? Ми беше преди година и половина, може и малко повече, не съм точно сигурна. Започнах да гледам блогъри по едно време. И гледах, обаче нямаше никой, който да говори за темите, които мен ме интересуват. И като цяло да е нещо, което аз бих гледал с удоволствие. И затова просто имах идеите в главата, имах и апарата и реших да снимам някакво клипче и да видим какво ще се получи. И на 26 октомври 2013 качих първия си влог. 22 да се запознаем. И така, тогава вече започнаха просто да ми дадат толкова много идеи, че вече се чуда коя да направя първо. И гледам във всеки един клип, каквото и да правя, винаги да има някакво послание, да има някакъв смисъл, понеже, честно казано, хората много скефат на простотия. И е много по-лесно да правиш на някаква простотия, обаче според мен, поне винаги каквото и да правим, трябва да вкараме някакво послание и да бъде нещо качествено, което може да изгради човек, който го гледа. Най-много ми харесва това да играеш някой, който не си ти. Имах идеите в главата, имах и камерата и просто реших да си сложа камерата пред мен и да снимам някакво клипче и да видя какво ще стане. Сам ли обработваш клиповете? Да, определено. Изцяло. Напълно. Какво правиш през свободното си време? През свободното си време правя влогове. Също така се занимавам с пеене, пея, ходя по участия и общо взето това е. Излизам с приятели, също много обичам, защото когато бях в Гърция, много рядко се случваше да излезна с някакви познати там, защото не бих казала, че имах приятели там. И след като се завърна в България, това беше най-щастливият момент в живота ми и не се спрях буквално как съм си тук. През свободното си време гледам да излизам възможно най-много, карам скейт. И да, рисувам. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Реално наистина нямам свободно време, защото правя много неща, да. Не съм ходил на тренировки, ходя на хор, свиря в група, Post-Vicious се казва, уникална групата. С музика общо взето се занимавам както съм се родила, просто всяко едно малко момиченце, като е малко, има мечта да стане певица или актриса или нещо подобно, докато при мен се остане до голяма и просто това желание, то просто ти идва отвътре, когато и обичаш нещо, аз обичам музиката и сега по-професионално започна да взимам уроци пеене, да ходя по участия, но преди това съм пяла само по душа. Слушам много различна музика, от хип-хоп до кънтри, госпел. Да, като цяло дори някакви алтернативни парчета, но слушам каквото ми харесва, нямам определен стил. Сега имам много филми, които много ми харесват, но не мисля, че аз бих се справил толкова добре, колкото са се справили хората, които реално участват в този филм. В смисъл бих го направил различно, може би. Филми харесвам много. Това е също като с музиката. Просто нямам определена песен, която да ми е най-любима, да мога да кажа, че ми е най-любима. По-скоро изпълнители и подобни неща, но като цяло всичко зависи от настроението ми и как се чувствам в този период, в който се намирам. Има гениални български актьори, особено от старата ни школа, като Татяна Лолова и Васил Михайлов, бих казал, че са ми
любимите български актьори от старата школа. Пък иначе като цяло, не знам, Джони Деп е много готин, къде не. Темите за клиповете ми идват в ежедневието. Никога не сядаме и така и си мисля, сега трябва да измисля някаква тема за клип. Примерно и в градския транспорт, ако ми хрумне нещо, веднага си го записвам на телефона. И така гледам като цяло, дори да не става от тази идея видео, пак си я записвам, защото не знам кога може да ми потрябва. Да, имам доста любими ютубери. Единият е Fun for Louis, Our Second Life, Мази Маз, Люк Корнс, доста хора са като цяло. И да стигна толкова сабскрайбъри, не мисля, че не ми се работи това. Тоест не искам да достигна до момента, в който правя това, за да се издържам, а не защото ми харесва. Ти живееш веднъж на тази земя и точно заради това трябва да внимаваш какво правиш. Имаш само един живот. Опитвайте се, каквото и да правите, да има послание и всъщност да казвате нещо чрез видео. Разбраш ли си се качила на сцената с Анастейша, как се чувстваше тогава? Това беше един от най-хубавите моменти в живота ми. Просто наистина тя ми е най-голямото вдъхновение за много неща в моя живот и това, че успях да я видя на живо, което си мисля, че никога няма да се случи. Но е факт, че се случи, а най-странното е, че се качих и бях една от малкото избрани да се качат на сцената и това беше просто вау. Ще ви изпея на Анастейша Lifeline, защото съм на тази вълна. I feel the knife at my throat and it cuts and it burns. Have you no mercy? You laugh as I twist it, I turn. Crashing the air in my chest, still there's nowhere to breathe. И така нататък. Този клип да ви е харесал, ако ви е харесал, дайте пач нагоре. А не, пач надолу. Пач ли? Не знаем какво искаме да работим. Не знаем какво искаме да се занимаваме въобще през целия ни живот. И в този момент добре, че са нашите български бабета. Според мен подобни хора, подобни психически отклонения спокойно могат да намерят място в някоя лудница или в затвора. Защото днес ще е куче, а утре може да е човек. Браво, Кристияне! Много хубаво е, се хареса ми. Направо ми изненада. Сигурен ли си обаче, че някой не е помагал на баща ти? А какво ще пожелаеш на нашата телевизия? Ще пожелая да продължава да прави това, което прави, защото е страхотна и ще се радвам да изгледам след това клипа. Благодаря си. Аз благодаря. Скъпи ученици от 51-во, имате много яко училище, радвайте му се. Тук идват на уроци по рисуване 7 клас. Така че не спирайте, да отворите и живейте приключения. Учениците от 51 много да внимават в час. Първо. Второ, госпожа Шопова да я слушат много. Трето, искам да не спирате да творите в никакъв случай, защото изкуството е това, което реално ни приближава до истината и до това, което не мога да открием по друг начин. И слушайте,
Да, наистина Пост си уникална група. Цяло това е историята на кариерата.